Да сменим всичко. Да е наобратно. Да е различно. Да е яко. Да сменим политиците с мравояди. Хем ще вършат повече, хем ще са по-забавни. Да сменим с 60-минутно YouTube видео на пиян руснак, който не може да си сложи джапанките всички шоута на Слави. Да ходим с знаци и ритниме на гърбовете, за да не се ритаме никога повече. Да сменим с здрав всеки болен и всяко някой друг е виновен с... Ние можехме. Да сменим парите с глина, зимата с тропически климат, снежните човеци се разтопят и да ги очертаем с креда. 9. Вместо бикини, без бикини. Вместо военни мини, секси пички и да казваме повече живота е супер вместо майка му деева. Да сменим всяко довиждане с здрасти и всеки вестник шок и уикенд с есе на първокласник. Ако заменим историята с бъдеще и намереното злато с търсене, то съм готов да продам дори себе си, за който най-малко на търга даде. Вместо кръстове и символи, знаци на благодарност, да умираме от смях, вместо да умираме от завист, да заменим с неизвестното комфортната си зона, да бъдем по-добри хора, вместо по-добри лоши хора. Само за един ден. Богатия да се превърне в беден и вместо с войни да решаваме споровете си на шахмат или Worms Armageddon. Да сменим всяка нощ с ден, всяка трагедия с шега, всяка тишина с думи и всички думи